Здравейте! Представям една кратка презентация на една кафемашинка AEG Кафамоза. Машина доста употребявана, минала пълна ревизия, обслужена, подготвена за работа. Предварително е налята вода в казанчето. Сложено е кафена зърна от другата страна и е готова за запускане. Включва се в контакта и се натиска първия бутон. Машината извършва в момента подготовка за работа. Предвижда си работната група до съответното положение. В момента зелената лампа, която ми го оказва, че бойлера подгрява водата, която трябва да се подготви за работа за направата на кафе. В момента машината вече е подгряла, готова е за първоначална промивка, която е ръчна в случая. Поставя се чаша под чучурите и се натиска бутона, който свети в зелено. Извършва се промивка на системата за кафе. Вече е готова. Промита след първоначалното и вече сме готови за направата на кафе. За единично кафе се натиска бутона с една чашка, за двойно кафе се натиска бутона с две чашки. Дължината на кафето според вашата чаша, която употребявате, се определя от бутона с врътката, късо към долното, към малката чашка, по-дълго към голямата чашка. Най-долният бутон е за направата на кафе с предварително смляно, такова. И натиска се, поставя се в отвора една или две мерителни лъжички, т.е. е написано мляно кафе, затваря се и се натиска вече за направата на кафе с пак съответните бутони. Единично, двойно. Бутона вдясно е само за промивка и за извършване на операциите, които се изискват понякога с програмите за премахване на варовик и програмите за кафе налепи. Топла вода за чай се пуска от врътката, завърта се и се натиска бутона за промивка. И тя тръгва, пълни чашката с топла вода за чай, примерно. В момента чашата ни след промивка спира се от същата врътка. Так, готово. И сега да направим така до очакваното кафе. При натискане на бутона за единично кафе, може да го задържите натиснат. Съответно, тук почват да мигат лампичките. За силата на кафе. Слабо, нормално, силно. Ние го натискаме един път за слабо. Мисля, че всичко се получи добре. Това е първо кафе все пак, второто ще бъде още по-добро. Ами това е за сега презентацията. Който ползва такава машина, дано му послужи за първоначално пускане, ако не е работил с такава техника и така нататък. Много благодаря за вниманието, лек ден на всички.